Сега се прехвърляме във Вашингтон. Добър вечер за нас, добър ден за вас, господин Добрев. Здравейте. Делян Добрев, депутат от ГЕРБ, бивш министър на икономиката, енергетиката и туризма. Има ли интерес сред американските среди за такива инвестиции, за проучвания в Черно море? Първо. Има интерес. Какъв интерес винаги е имало? Дори през 2012, когато стартирахме конкурса за Total, имаше изявен интерес от ExxonMobil. И в момента има такъв интерес. Нашата основна цел обаче е да го засилим, да има колкото се може повече интерес, защото голямото участие на американски и световни компании по принцип в дълбоко Черно море ще даде най-добри резултати за България. Става въпрос за конвенционален газ, нали? За конвенционален газ в Черно море. Знаете, че ние сключихме договор с Total, OMV и Repsol за блок Хан Аспарух, което е около една трета от българската акватория. Но има още два блока в Черно море, Терес и Стелистар, които считаме, че също притежават много голям потенциал. За Терес имаше стартирана процедура по наше време, в която процедура закупиха документи 12 компании, но крайният срок за участие в търга бе непосредствено след парламентарните избори миналата година и нито една от тези 12 компании не подаде, за съжаление, оферти. По отношение на инвестициите, на американските инвестиции извън енергетиката, какви са сондажите ви в Вашингтон? Какво показват разговорите? Извън енергетиката има потенциал в създаването и разширяването на съществуващите центрове за споделени услуги. Има такива сделки в България вече между американски компании, водещи български компании в тази сфера. Най-добрите примери, за които всеки един се сеща сигурно, са центровете на HP и на IBM. Така че в сферата на споделените услуги има голям потенциал, но освен на тази сфера, аз мисля, че има потенциал и в производството на компоненти за автомобилостроенето, защото конкретни фирми или на хоризонта? Да. Има и конкретни фирми, работят се по конкретни идеи. Тези инвестиционни намерения са още от времето, в което аз бях министър и се радвам, че решението е почти взето. В момента са останали в състезанието само България и Македония от цяла Европа. Uh-huh. И аз съм сигурен, че избраната дестинация ще бъде България, но когато това стане, тогава ще имаме право да обявим компания. Преди да се върнем към горещите български теми, само да ми кажете, задава ли се на хоризонта голям американски инвеститор, без да казвате имена? В автомобилостроенето да, и в споделените услуги също. На 1 юли трябва да съобщи, всъщност на 30 юни ДКЕВР, енергийният регулатор, трябва да оповести какво е решил по отношение на цените на подаването на парното. И други решения има в този комплекс. Какво? Цените както на електроенергията, така и на топлоенергията ще бъдат определени от регулатора към 1 юли. Това, което се задава и се вижда от сега, е, че ще се направят поредните безумия. След като миналата година се записаха 499 милиона лева несъществуващи приходи от квоти за въглеродни емисии, за да се намали цената с 5%, сега се записват пък несъществуващи 1 милиард лева от предоговорени условия по дългосрочните договори, както и промени в закона за ВЕИ. Трябва да е ясно, че тези несъществуващи приходи ще създадат огромен дефицит от над 1,5 милиарда само за една година. И дано членовете на регулаторния орган на комисията осъзнават, че те ще носят персонална отговорност в бъдеще за фалита на енергетиката заради решения, които им ги диктуват политиците. Но политиците ще си измият ръцете с тях, защото тези, които се подписват под решението, са членовете на регулатора, всички, не само председателя, но и останалите членове. Дано да осъзнават тази отговорност и да не се поддават на политическия натиск, на който са подложени в момента. В петък в България трябва да пристигнат представителите на Еврокомисията, за да видят какво става по темата Южен поток. Също
Как озвучава тази тема в Съединените щати? Защото позицията за американските санкции по изпълнението на Южен поток оттекна много силно в България. Какво се казва там? И доколкото чух по Хоризонт в интервюто на Бойко Борисов, той каза, че ако ГЕРБ бъде на власт, ще бъде анулиран този договор за Южен поток, за който вероятно ще говорят Стойнев и Орешарски в петък. Но не е сигурно. Да, точно така. Това е наша позиция още от началото на миналата седмица, когато Европейската комисия обяви наказателна процедура срещу България за липсата на конкурс или за нагласен конкурс, защото с вас сме си говорили, че се проведе за няколко дни един нагласен конкурс с предварително избран... На вечерието на Коледа и така нататък, да. Точно така. На срещите, на които аз съм присъствал тук, не е ставало въпрос по тази тема, но аз пристигнах вчера и съм участвал само в една среща. Но за нас единственият възможен изход от тази ситуация е да се прекрати този нагласен конкурс с този нагласен изпълнител и да се стартира открит прозрачен конкурс в Европейския... Добре, Дема, ако има... Ако има договор и в него има санкции за българската страна при развалянето му, защото от една страна санкции от Съединените щати заради Транстрой, Газ и Тимченко, от друга страна санкции в договора, който никой не е виждал. Вижте, управляващите за пореден път ни поставиха в изключително тежка ситуация. Този казус не се различава съществено от Белене. В случая с Белене поне нямахме подписан договор. Сега има подписани договори и съгласно този договор най-вероятно има и неустойки. Затова трябва управляващите да дадат отговор на въпроса подписали ли са договори, какви неустойки са подписали и защо са подписали договор, след като имаха предупреждения и от Европейската комисия на най-високо ниво и стартирани наказателни процедури. Да не говорим, че избраха пък компания, която бе предварително известна, която е с санкции от... В черния списък на Съединените щати. Да видим какъв отговор ще бъде даден на всички тези въпроси в петък. И не само това, при прогнозна стойност 3,2 милиарда, която, както знаете, всеки проектант се застрахова и трябваше да бъде значително по-ниска окончателната стойност от конкурса, тя изведнъж стана 3,8 милиарда. С 600 милиона евро, по-висока цена от прогнозната стойност дори. Въпроси, на които ще чакаме отговор в петък. Много ви благодаря. Пряко от Вашингтон, Делян Добрев, бившият министър на икономиката, енергетиката и туризма.